Это. Так я скоро скажу. Вот это. А? Вот это. Какой уж мистер через амбарну было? Я се чудо се изморих. Ти яко се напала нагоре. Пьем водичка. Тонка! Ты имаш дропер? Ай! Ты имаш дропер, ама аз нямам. Thank you.
Само е било старата застава. А, да. Доколкото знам. Точно така. Значи, че май трябваше по другия път да тръгне всякак за старата застава. Точно така, да. Е, сега... Ще да видим. Различно. Дай, уче! Я пристана съм. Нищо! Бързо го поснахме, бързо го и качихме. Показали се? А? Показали се пътя? Да бе. Тук на къде сме? Паза да не загрева да такова и па скърца. Значи не я пазиш. А? Значи не я пазиш. Не, как трябва да пазене. Значи моите не скърцат. Моите не скърцат. Дай. Минем се коси, че сменим накладките пак. Чански, софийски, явно за гъби са са... Габари? Габари, да. Ай, стопските пирамиди. Да, и като на картичка. Е, за тук, значи, за тази гледка ти казах, не от тази така, а тук.
А след това и тук е пътя и някъде напреко трябва да прекусим. Само тук ли че спускаме? Или... Пускаме, шо? Е, бах ти кура! Дай, момче! Има ли кинеш? Не. А? Не бе. Къде падна? На ръката или на крака? На камерата. Нищо не. Заеби. Свали. А, нищо и няма. Е, сами за това какво? Не е такова. Нищо няма, нито от дръскотина няма. Що няма на обектива, еби майката? Перфектно за нас такова. Е, що стана? Някъде закачи камък или що? Да, му дари камък отпред и... И те префърли задната ръка и ти се обърна. Да. А аз седалката ми беше висока. Чакай, това го дигна малко. Що ми ти няма нищо по тебе, айде? Тя не може да се свали повече, защото е дълъг кола. Добре, ще ти много нема. Щом камерата на виси, Паскай? И тук на тези камери ще се забил. Да, бе. Висока ми беше седалката и като удари камъка и ме изфърли директно. Още до вечера си поръчам колче, майка му ще еба. Е, не от колчето, това ама... Е, ма не, аз бех много високо. Аз горе я бех. Това е малкия гяло, шо му... А иначе на коленките са дома. Без на коленки ли караш? Без. Яко, нека се да дома. Иначе подпрех коленото. Граш ги дома, бе. Никой на коленки имаш. Да, е, момче. Е, так, няма да спим тука. Камерата трябва да снима още даже. Предполагам, ще ме спука си на от майтапи. Здраве му дана, той да ти измислил и байка. Да, да. Thank you.
Я ще фанал тук, да. Ами го пич, беше супер. Айде се чуваме. Чуваме се, да. Окей, айде чао.